защото не, не знам, надолу не съм направил някаква беля. А, мина, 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 мина! Защото аз като събудя, ако си играя нашата игра. А, но има ти добър. Ето от секрет беше фокус, той е добър. Той не беше ли резерва в 19-те? Беше между другото, ама не знам, добър е. Не ми харесваше много как играе. Ага, Петко. Браво. Е, сега, сега. Чисто, чисто, чисто. Можеш ли да стане? Браво, Петя. Побърг си, айде, бе, момче. Как му се помня? Мина, мина, с нея от сил пак цели клас. О, много. Много, много, много. А, да, като спряхте на време. Ако спреш, трай. Ми, не съм толкова за аз. Не съм двойка, джия смисъл, имам си седни оценки, ама не си дам жалко. Просто съм на турнеска друга. Малки много кеф така те. Много мушта като качат. Мъй чек пък много пъли. Смисъл? Бягаше ли много Филип? Той сега си бяга, да обаче преди... Ами, не, същия си беше смисъл. Той много бързо е. Много, много, но бърз е. Филип. Ако иска, мога да тича. Що тренер казваше, че много е тичал, като го е гледал, много е тичал първенството Юс 16. Ами, възможно да ти кажа, не знам смисъл. А бе, бърз от Петко няма.
Петко е много бърз. Петко е много бърз. От бота си има едно такова момче, ето Крис Добре, вие може да го знаете. Той е с мъжете. Той сега на лук, че сме вече, да, много добре. Е, той е много бърз. Е, той вече наистина, като набере и... И се чуди, чуди се така да го фаниш, да го спориш какво да го правиш. Много бърз. Иначе Петко той е и такъв по-древен, много набира, много бързо набира. Има много сила в кръката. Аре бе! Аре! Иначе Литекс бяха много добра школа, те бяха най-добра школа. Кой? Литекс. Да, да, да. Той Велко беше там. В Литекс беше Велко. Да, те го взеха. Той беше като малък от Спартак. Да, айфица. Лаво е, лаво е. А, бия слава. И те си бяха много добре организирани, всичко си беше точно. То един човек вътре те го пазят един. Ядоса събрал, ма така никой не отива там. Много пресират Петко. Пресират, да. С едно ега... С едно ега... Браво, Дани. Охо. Спонсор.